Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ще играем мини-играта на котка и мишка. Преди да започнем, за хората, които не знаят, тениските на GTA 5 са официално в продажба, а линк към тях може да откриете долу в описанието. Също така, ако искате да гледате още такива мини-игри, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. А сега, приятно гледане! Хора, време е да бягам от полицията с моето диво мини. Да започвам, олеле мале. 5 минути, 15 чекпоинта. Така, тук с един се разминах. Оп, айде с втори. Ще гледам горе-долу подред да ги карам, защото няма да имам време. Така, съжалявам, трябва да мина насам. Няма да ме хванеш, чичко полицай. Как се заби? Това не беше, това бяха стълби, не беше невидима стена. Не, под стълбите няма нищо, аз се блъснах нещо под стълбите, то... Оп! Ай! Не успях да вляза там, а трябваше! Нищо да е. Той трубо влезе, въпреки че не трябва. Определено. Искаш да се размениме? Ами айде! О! Ами айде, тук как се разминах? Да вземе там чекпоинт. Така! О, това заболя! Не! Добре. Някъде тук. Ще се върне горе. Другият ще влезе от тази там страна, предполагам. Разкарайте се! Не! Давай колички, давай! Е друго. Мисля, че се справим доста добре. А, това заболя. Не трябваше така да става. Не! Как дръж го! Абе, блъскам го! Супер кола! Човек! Ей, Василме, изблъска назад! Малката количка е по-мощна от голямата. Чакай! Не! Газ, бързо! Тези малки улички изобщо не ми харесват обаче. Твърде опасни са! Не! Оздър, дръж го! Дръж го! Перфектен! Да се разпаваме. Ще загубя 20 секунди заради вас! Вие гадини такива! Нямам думи! 2 минути нещо. Все пак ми остават малко чекпоинтчета. И съм щастлив. Ох! Мога ли да мина от сам? Не! Дръж го! Жего, ама колата ми не може да стигне. Не го бутай, няма да може да стигне. Предсаках се, още 20 секунди загубих. Далече. Чекпоинт обаче близо до него. Мале. Нямам думи колко време загубих само. Това изобщо не ми харесва. Оп. Не. Давай, дръж го. Вие колко сте лоши! Какво стане? Човек! Върна се, какво да стане? Човек! Бързо! Вземи този! Човек, ударих се в... Така! Тези за паркирането и свърка. Да. Хайде, знам, че можеш, колички, знам, че можеш! Вярвам в теб! Може ли колата? Не! Може ли? Дай турбо! Чакай! Не! Хайде! Давай бе! Този стълб! Мале, откъде се влиза тук? На куките има ли респаун? Не помагам. Давай да 3 чекпоинта, 30 секунди, аз не мога да се отбърна. Аз не виждам колко чекпоинта има. Бързо! Да не виждаш, а ти нямаш... Не. Толкова е напечено! 10 секунди имам! Вие гадини малки, няма да успеете! Направих го! Това беше толкова напечено, бай! Е, сега ако не ме признаеш монстър, не знам. Те признава за това, че минито е по-мощно назад от полицейска кола. Чакай сега, това са подробности.
О, Турбо! Последният път имаш лоши спомени от това. Не знаеш, че Турбо го бива да разиграва. Абе, и миналият път така си мислеше, пък сега ще видим какво ще направи. Така като гледам, не започва никак добре. Ти го удари и какво става? Давай, бави го. Не бе, човек, ти го обърна. Чакай, не съм го обърнал, пази се. Сам се обърна, чакай, нали знаеш, че не трябва да бе, ходим един след друг? Ти го пресечи, аз ще... Не, ти го пресечи. Защо? Аз горе-долу знам къде са чекпоинтовете. Той като гледам е тръгнал за последния май. Не. Окей, имаш. Така. Добре, ударих го! Давай, не го обръщай! Удари! Тежко! Ай. Боулинг топка! Давай! Аз да ви причам на голф количка! Давай! Тежко! Изхвърли буклука! Ехе! Добър! Ей, изчупих му вратата, но се измъкна. Взел е само два чекпоинта. Монстър, чакай. Така. Абе, къде тръгна натам той? Ето го! Монстър е, давай, преследвай го! Абе! Да го ударим пък! Ако се върти така по тази зона, няма да го хвана. Ето, монстър! Той скочи оттам! Монстър е, не трябваше да отиваш! Много си тръгнах така! Ей, сега си спечели доста време. Дебна. Завъртя се! Опита се да влезе оттам, еха! Стой! Давай! Затвори го! А така, приклещи го! Край! Трябва да се респауне. Загуби 20 секунди. Охо, човек! Къде чак го пусна? Там е близо до няколко чекпоинта. Може ли да не караш така? Спокойно. Карам прекрасно. Виждам. Ще влезе по малката уличка, предполагам ще завия по главната. Не, монстър влезе към тебе. Ще го удариш ли? Разбира се. Прекрасно. Хайде, държим го. Държим. Давай, браво. Няма на къде да се измъкне, всъщност може. Малка гадна количка, чакай. Ако не беше дал назад, не можеш ли го хвана. Остават му 7 чекпоинта, а времето му е доста мъничко. Оп, 6 чекпоинта. Трябва да завие насам или пък не. Чакай. Не. Идвам. Не, Турбо, няма да. Вие къде сте? Успя да го заклеща за се малко. Стой! Измъкна се! Човек, ако се беше заклещил тук, категорично приключваше. 5 чекпоинта. Монстър, ние си даваме буст между другото. Аз знам. Така, давай. Приключи! Айде! Чакай бе, не мен бе! Обърка целта! Влезе по малката уличка. 3 чекпоинта. 10 секунди. Финален удар! А така! Край! До тука беше! Йес! Жив! Монстър, ти ли си сега? Мхм. Давай сега да го върнем на монстъра за целият трол. Той тръгна по същия начин, както и ти тръгна. Ах, ти гадна мишка, ела тука! Къде ще ходиш ти, а? Къде си тръгнал по тези малки улички? Ох, това заболя. Фаровете ми заминаха. Нямам думи. Ще дойде насам човек. Той се движи много бързо. Това изобщо не ми харесва. А така! Давай! Хвали го! Край! Капан си! Не го бутай! Не вижда време нито нищо. Тук си мисля, че ако издрифтя ще ти излъжа. Отиде много далеч. Бързо натам. Това е хубаво, че не виждаш време, защото така ти е по-спокойно. Аз като виждах времето и се притеснявах ужасно. Не виждай колко чекпоинта му остават. Той се завъртя.
Плътно не виждам. Аааа, мислях, че пътя е по-тесен. Така. Си какво? Обърна го. Аз ще тръгна назад и направо към другата улица. Давай количке, мале, колко си смазана, съжалявам много. Като цяло върви доста добре с времето и чекпоинтовете, въпреки че се респауна веднъж. Ето там. Чакай. Ето, сега. Мисля, че ще успеем да го забавим. Е, там го закръщи! А, не, то пък не може да се влезе. Стой бе, никъде няма да ходиш. Никъде, казах никъде. А, така. А, не. Трябва да влезем там. Айде, какво ме накацаш ти двамата, бе? И какво? Нокаут! Тежък нокаут! Ох, ох, турбо, турбо! Влезе в малката уличка, на къде ще завие? Ще мина от... Абе, ние двамата тръгнахме насам. Супер гуми и се чудя, защото това не се добре. Така, този път ще бъдеш... пак те хлъзнах! Гад малка! Взел е повечето чекпоинтчета. Не. А времето му е доста добре. Дали господин монстър ще успее да си измъкне? Нека видим. Човек! Всеки път така ми се измъква! Нямам думи! Така, откъде ще дойдеш? Турбо! Добре! Приклещи го! Чакай! Не! Ту не мога да се обърна. Не си го и помисляй! Идвам за теб, ти малка гад, взе почти всички чекпоинтове. Не, далече. Заобщо не ми харесва това. Има още 5 чекпоинта да взима. Му остават само 30 секунди. Не! Монстър е! Не дей! Не! Човек, спри го! Човек! Чакай, той подскочи! Той и аз подскочих! Не! Човек, заминахме! Ние сме много лоши полицаи! Нямам думи! Аз много глупо го направих. Аз се заклещих. Обърках пътя леко. Добре, това е чудесно. Мале! Не! Това ми трябваше турбо, мерси! Не, защо го обърна? Не! Къде е последния чекпоинт? В тази малката уличка ли? Нямам идея. Това е притеснително. Времето му изтича. Но проблема е, че той е там. Обърна се. Турбо, влез. Турбо. Не, човек, не мога да мисля, че тук мога да мина. Атака. Две, едно. Човек, аз този чекпоинт 5 пъти се опитах да го взема и не можах. Не мога, не знам откъде да мина. А между другото, това беше и моя последен чекпоинт. Искам да чуя сега. Какво да чуеш, че си слаб? И че си вързия. Ще видиш ти. Ох, другите не успяха, но аз си измъкнах. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!